Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в светът на Блестоав, добре дошли в нашия канал. Това е новата ни игра, в която ще разберете дали човекът, за който си мислите и с който сте имали отношения, съжалява, че те са прекъснати, съжалява за това, което се е случило между вас и общо взето какви са неговите настроения. Ще озаглавя играта «Съжалява ли, че ме загуби?» И сега ще ви покажа по-отблизо изборите. Избор номер 1 – розово камъче, номер 2 – аметист, номер 3 – оранжево камъче, номер 4 – пак забравих какъв беше този, и номер 5 е камъче с цвете. Ето пак ви ги показвам. Ще получите отговор след 48 часа на въпросът съжалява ли този човек, че ви е загубил. До скоро, мили мои, Блестлав! А, не забравяйте да напишете под видеото вашия избор, за да не го забравите, и ще се видим след 48 часа в отговорът. До скоро!